волейболната среща между отборите на първо основно училище Свети Свети Кирил и Методий и трето основно училище професор Марин Дринов, в Кюстендил беше даден старт на общинските ученически игри. Надпреварата започна с двубоите при момичетата 5 и 7 клас. В първия ден от програмата се изиграха 4 матча, като в първият възпитаниците на основно училище Свети Свети Кирил и Методий постигнаха победа с 2 на 0 гейма. В останалите двубои второ основно училище Даскал Димитри победи с 2 на 0 гейма Природо-математическата гимназия професор Емануил Иванов, а отборът на основно училище Свети Свети Кирил и Методий записа втора победа с 2 на 0 гейма този път над основно училище Даскал Димитри. В последният матч основно училище професор Марин Дринов надигра също с 2 на 0 гейма Природо-математическата гимназия. Отборите се ръководят от учителите по физическо възпитание, а целта е децата да спортуват и да се забавляват. Важна ли е победата или е по-важно да участвате и да трупате някакъв опит? По-важно да се забавляваме. Ти занимаваш сериозно с волейбол или само в училище? Да, тренирам тук в стадиона. Значи ти харесва волейбол? Да, харесваме. Все пак, победата не е ли престижа самото училище? Вие имате ли амбиция да станете първи? Еми да, имаме, обаче паднахме от първо. Няма значение, все пак се забавляваме. Спорт изприятелява, завързват се едни такива приятелства, които си остават за много дълго време. Но най-важното е децата да спортуват и от това зависи здравето им, дисциплината и всичко. Победите важни ли са? Еми, нали за това играем, за победа винаги, но не на всяка цена. Най-важен е феерплея. Игрите, да научим децата да побеждават достойно, но и да губят достойно, да имат уважение към противника. Утре над преварата по волейбол за момичета 5 и 7 клас продължава с двубоите между основно училище Свети Свети Кирил и Методий и Природо-математическата гимназия, както и основно училище Даскал Димитрий срещу основно училище професор Марин Дринов. Общинските ученически игри ще се проведат в 6 вида спорт и ще се играят в залите на комплекс Осогово. По 3 възрастови групи, 5, 7, 8, 10 и 11, 12 клас, ще се представят в спортовете волейбол, футбол и баскетбол. Турнири по тенис на маса, лека атлетика и шахмат ще има за учениците от 5, 7 и 8, 10 клас. Победителите ще представят Кюстендил в областният етап от ученическите игри.